Уважаеми зрители, най-големият цивилизационен принос на нас, българите, поне според мен, е нашата писменост. Нашето АБВ. Дало, както е казал поета, на си словене книги да четат. Например, висшия слой на руския, на украински език е дошъл директно от старобългарски език, защото на такъв са получили богослужебните книги. Ние имаме огромна роля за създаването на отделен нов цивилизационен път в Европа, едновременно близък до Рим и Константинопол, но и много различен. Разбира се, има и много спорове за кирилицата, за глаголицата, включително дори и коя е създадена първо, какъв е произхода на Кирил и Методий. Най-разпространената научна трактовка и до ден днешен е, че глаголицата е създадена по заръка на ромейски или византийски император, т.е. по волята на Източната Римска или Византийска империя, както някои казват, а после у нас, по нашите земи, е създадена кирилицата. Моят гост обаче, който ще говори след 30 секунди, не е съгласен с тази теза, а той е изключително четен човек и така при мен е изследователят, организатор на множество научни исторически конференции и лектор на тех, господин Йорданов. Това е една книга, издадена от него. Казва се Слънчев буквар, от него с авторство с една дама, и която съдържа доклади, посветени на тази безкрайно интересна тема. И минаваме, както се казва, от вратата за краката или за главата. Господин Йорданов, кое е в тезата, че на съвременната наука, че глаголицата е създадена по заръка на Източната Римска империя, а кирилицата е създадена по нашите земи, не е правилно? И вие не сте съгласни. Добър ден на вас, на вашите зрители. Ами единственото нещо, с което съм съгласен с официалната историография, е с името на Кирил, че е Кирил, като има предвид, че той и Константин и 50 дена преди неговото заминаване става, нали, приема иночеството и става Свети Кирил. Всъщност, нищо от това, което се представя като фактология, всъщност две трети от информацията е прикрита, а това, което е представено, е изопачено по смисъл и съдържание. За да започнем от някъде темата, трябва да започнем, нали, кой е Кирил, къде е роден, в каква среда, с кого работи и всъщност какъв е смисъл и значението на тази азбука. Ще ви отговоря какво казва науката. Роден е в Солон. Наистина всички жития единодушно посочват, че свети Кирил Константин Кирил е роден в Солон 827, брат му Методий е около 815 година. Той е роден, казахме предния път, в няколко жития и документи, и косвено и пряко се посочва, че той е българин. И наистина целият му последва живот и смисъл и делото на азбуката, книжната и покръстването, което той извършва, е наистина върху българите и българославянските народи. Обаче за официалната наука той не е българин, а е ромей. Или най-малкото от как баща му е ромейски военачалник, стратег. Нашата историография, предния път посочихме, че баща му е ромейски служител и нормално да бъде посочен като ромей, но неговия език, култура и народност са български. Отношенията между България и Византия са представени като една военна хроника, което не е точно така. Също с двете империи съжителстват доста добре и когато има династии в българските столици и династии в Константинопол, които действат в синхрон, има мир и обща борба срещу общия враг арабите. Когато се смени определена династия в Константинопол, която не е съгласна с културния подем и мощ на българите от 9 и 10 век, започва една истинска борба, която се изразява и се води с абсолютно всички средства. Тоест, да не мислим, че Византия съществува, за да воюва постоянно с България и обратното. Както между другото наистина изглежда, ако разтворите един учебник. Да дадем един пример. 823 година император на Константинопол е Михаил II Балба. Михаил II Балба, срещу него има един много мощен бунт, който се води от всеизвестния Томас Славянина. Това, което ни е известно е, че Томас Славянина всъщност е обявен за император Константин VI, подкрепен е от арабския халифат, който се води от Ал-Мамун, който е син на всеизвестния Харун Ал-Рашид, подкрепен е за император от папата, този Томас Славянин на Константин VI, и когато вече всичко е ясно, че династията Михаил II Балба пада, изведнъж се появява българския цар Уртак или Муртагон, който напада, преминава с войски, напада Томас Славянина и ги изпосича почти до крак.
Тоест, българският цар Муртагон определя кой да бъде император в Константинопол. И наистина от Михаил II Балба, който по происход е българин, както и както естествено и сина му Теофил и неговата съпруга императрица Теодора, са хора, които имат български етнически происход и всичките дела, които се свършват с Кирил и Методий, са съвместно между двата двора, като всъщност Константинопол само подкрепя това дело, защото ако погледнем реално делото на Кирил, написването на азбуката и книжината поставя край на Константинополската империя като идея за ойкумене и така нататък, защото се създава нова култура, която изцяло измества като азбука, език, книжнина, народностен език. До тогава винаги съм се учудвал защо са го допуснали. Значи Константинополската държава не е в състояние да оспорва правата на могъщия цар Муртагон. Между другото, да кажем откъде идва името му Михаил. Когато той помага на Михаил II Балба 823 година и разгромява арабите, т.е. които разгробява Тома Славян, на които е подкрепени от арабите, от папата, както казахме, т.е. целият свят казва Константин VI ще бъде, но българският цар казва не, на власт остава Михаил II Балба. И всъщност тогава се поставя началото на една династия, която неговия син е Теофил. След смъртта на Теофил имаме императрица Теодора. Именно императрица Теодора е тази, която започва да действа съвместно с българския цар и с други хора за делото на Кирил Методий. Но откъде е името на Муртагон? Когато той всъщност свършва това дело по спасяването на Източната Римска империя, става едно сродяване между двете държави на много духовно ниво, между двете управленски династии и тогава в 826 година Муртагон приема името Михаил. И оттам нататък той навсякъде е Михаил, както стана в предходното ми участие, както беше разяснен този въпрос. И именно този император Михаил стои изцяло за делото на Кирил. Официалната историография посочва, че 862 година Ростислав поискал букви, император Михаил III му казал да и оттам нататък започва историята. Така наречената Великоморавска мисия. Да. Която, между другото, нататък и някои академични учени вече оспорват. Ми беше на гости доцент Кръстанов, който е бележит учени, той каза Великоморавия въобще не е съществувало. Той, доцент Кръстанов, е син от най-големите възможни приноси с едно малко дело продължило 10-12 години. Да. Той, когато той е Панем Сес, го успява да възстанови текста, който се смята, че е писан лично от Константин Кирил, тогава ние разбираме азбуката, която ни дава Константин Кирил. Но всъщност за нас той също твърди, че това показва, че е създадено заговора на българите. Значи фактите са много, аз ви казах, просто ги подреждам хронологично. Какво всъщност се случва? Значи в момента изясняваме, че тази азбука е създадена за българите, а не за словените по принцип или славяните. За да го кажем, трябва да го изведем като формула, да дадем елементите, за да получим отговора. Заповядайте. Когато, когато Константин Кирил започва своя живот, той от дете е светия, за него има много така възвишени разкази, спомени, които са от свия от житията. След смъртта на неговия баща и след 842 година, на коя вече, могъщия логотет Теоктис, който е негов роднина, всъщност отива в Константинопол и вече заедно с Теодора започва да управляват империята. Оттам нататък този Кирил става представител както на Константинополския двор, така и на българския царски двор. Как? Когато се извършват определени, примерно, мисии, които го пращат, примерно отива при сарацините, за нас това звучи като абстрактно. Какви сарацини при арабите? Всъщност, то отива звучи като някаква дипломатическа задача. Да, всъщност то отива с една политическа делегация за освободи едни византийски пленници и всъщност там те гостуват на арабския водач. Той ги поканва в един дворец, който е бивш манастир в град, който се казва, забележете, Самария. Не Багдад, както ние си мислим, това го научих от книгата на Светозар Попов, а всъщност този град се казва Самария, на името на Самурия, което после била наречена Шумерия. Тоест той там се запознава с един от старите културни пластове на българите, които мигрират от Балканите към Бала Азия, към Палестина и така нататък. Искате да кажа, че мисли там би могъл да види тези форми на буквите или там той се запознава с всичко, което намира в тая огромна библиотека. Да. Тоест двореца на владетеля е най-голямата библиотека от преди това. След това в следващите си мисии, 855 и така нататък, всъщност тайната за Кирил, ключа, който се намира е в неговата биография от 855 до 860 година. Той е период, не е изяснен какво се случва, казва се само, че той е написал азбука. А всъщност 855 година Кирил не само, че написва азбука, ами той тогава и създава книжина.
Въпросът е къде. Имаме няколко документа, 3, 4, 5 и нагоре, които много ясно посочват, че тази азбука е написана в района на река Брегалница. Именно... Честно за манастира Полихрон. Да, винаги има и друга версия, нали? Да. С едно подхвърляне и насреща да. Стоят безброй документи. Тази азбука е написана в района на река Брегалница, а този район е същия район, от който произхожда неговия род и неговата среда. Това е района на Солун и нататъка. Всъщност, ние трябва да знаем, че баща му, както казахме, майка му са от български род, но още 836-38 година българският цар Михаил, представен сега незнайно защо като пресиян, всъщност напада и взема всичките тези територии. Примерно в надписа от Веселика се казва, че 17 км по-надолу, където е намерен, посока към Бяло море, всичко е българско. Тоест българската... Да, такъв надпис има. Българската той държава... Каменен всъщност... беше. Българската да. Държава се представя като малка държава, която се носи по силата на течението. Всъщност това е могъща империя, която определя изцяло политиката на Европа. Всъщност има една голяма битка между българите и франките. И всъщност по средата между тях стои територията, на която се осъществява това цяло Кирило-Методиево дело. От 855 година тя се създава тази азбука и тая книжнина. И всъщност вече когато и разпространяват. И когато 861 година Кирил заминава за Йосиф да. В Казария, той преди това една година и нещо стои в Крим. Това също не се обръща достатъчно внимание, че той една година преди това стои в Крим, където е източното крило на българската империя. Там се запознава с другите културни податки, като азбука и като културни пластове, които имаме. И така Кирил се превръща в една личност, която познава абсолютно цялата световна литература, наука по тези въпроси. И тук се връщаме на най-важното, което дава един от ключовите. Когато 862 година казват официално, че Ростислав се обърнал към император Михаил да му изпрати пратеници, всъщност какво точно съдържат фактите. Ростислав пише следното. Ние сме покръстени, изпратете ни писанията. Искаме да разучим писанията. Тоест 861-2 година писанията, азбуката и книжината вече е готова. Тоест ние имаме един категоричен факт, който оборва версията, че тази азбука е създадена по искане на Ростислав, и е дарена на Велико Моравия. А как великоморавци ще знаят нещо създадено по български говор? Много просто. Писмото, което изпраща Ростислав, Ростислав е просто един княз в българската империя. Той е просто областен управител и той, и Коцел, и Светополк. Това са просто князе в българската югозападна, най-крайна територия на българската югозападна държава. И всъщност като князе, те се обръщат първо към папа Адриан II, защото това е негов диоцез. И искат да бъдат, нали, покръстени. Те са покръстени, но те много пъти са покръстени от немци, баварци и други. Но тук вече става въпрос, че те биват покръстени от 855 до 860, биват покръстени от Кирил. Българската историография ни обръща внимание на това, че всъщност Кирил, освен създател на азбука и книжина, е покръстител, т.е. той е Божи представител, в него работи пряко Святия Дух и всъщност той покръства както западни територии на Българската империя, така и нагоре по Крим, който е източната част на българската държава. Защото сме свикнали това да е, как да кажа, амбицията на източната Римска империя. Те да има такава богоносна роля, така да се каже. Източната Римска империя няма как да има такава роля, защото създаването на кирилицата и на тая азбука поставя края на Римската империя като ойкумене. Тоест, че те са дом, който пази Христовото слово и Христовата истина, а всички други са варвари. Истината е предния път, още казахме, че българите... Сега ще ви кажа основната теза. Те са създали този език, за да проникнат културно в държавите и по-лесно да приобщат тези нови народи, така да се каже. Това културно проникване... Тоест, това е един... Така, византийска хитрост, така да се каже. Най-грубо казано. Значи, за да има византийска хитрост, трябва да има и българи, които да се участват в тая хитрост. И тия българи ги знаем, кои са Васил Златарски, митрополита от Варна и така нататък. Защо той така се е борил за преодоляване на триязичната догма? Това също е интересен факт.
Нали, Кирил като... отива в Рим, за да пребори, как да кажа, триезичната догма, че светите писания могат да само на иврит, латински и старогръцки. 850 до 60-та, когато създадена азбуката и книжната, за което има документи, вече поставя България в ролята на покръстител и създател на изцяло нова култура, която е изцяло заместа до тогава съществуващата римска идея. Тя римляните нямат реална власт върху Балканите векове по-рано, това е добре известно от историографията, но започнем от някъде. Всъщност, когато Ростислав казва, ние вече сме кръстени, обяснете ни писанията, това вече директно показва, че тази азбука вече е готова. И когато българите отиват и започват да обясняват писанията, всъщност това е една вътрешно българска мисия. Всъщност Брегалница и всичко това, което се говори, е вътре в територията на българската империя. И когато започва това дело, всъщност то се случва като вътрешно български политически акт. Аз съм акт. Чел, че според някои следвато дори Моравия не е Моравия, както ние се представяме в Чехия, е Моравия Панония, т.е. по-близо до нашите земи. Това е другия ключ на тая голяма измама. Когато се говори за Моравия, Моравия всъщност тече там по река Морава, да, която е на изток от стария град Алт-Булгарика, днес наричан Белград, столица, да, на нашата съседка. Това е друга Моравия. Тоест, това, да, е долната Моравия, която няма нищо общо с чешка Моравия. И когато се измислят нови, т.е. се правят компилативни жития... Че може ли да се измисли цяла нова държава? Когато в 14-15 век чехите се амбицират да се изграждат идентичност, да, всъщност те създават панонските жития, които представляват компилативни документи. Там те говорят за Морава, а всъщност тази Морава, това е част от брегалнишката мисия на Константин Кирил, която е тук по нашите територии, западните. Това и доцент Кръстанов го поддържа, да, за Моравия и Морава, че просто има, как да кажа, огромна грешка. Значи хората, които цитираме документи и факти, нямаме как да имаме противоречия, защото ние не измисляме художествена литература, ние просто подреждаме фактите. След като... А как си го обяснявате, че тогава български историци не защитават пламенно тази идея, че това е наше вътрешно българско дело, а споделят другата идея, че тя е създадена за Великоморавското княжество и че ние по някакъв чудоден начин сме спасили писмената? На мен винаги ми било интересно как един и същи език ще говорят българите и чехите. Ами по делата ще ги познаете, да, и кой, да, когото хвали, на него служи. Всъщност, да, това няма никаква логическа връзка. Аз пак ви казвам, създаването на българската азбука за българи и българославяни всъщност се разпространява на огромна територия и оттам нататък Римската империя всъщност тя е една формална константинополска държава. Тя няма никаква връзка с тия територии, с тия хора, които са кръвно родствени и влизат в българската държава. Именно това е делото на могъщия цар Михаил, който съединява всички кръвно родствени племена и родове в една обща държава, им дава език, култура и писменост. И всъщност, когато е създадена тази... Примерно, аз нося много документи и тук е така нататък, да не доскучаваме на публиката. Всъщност, когато се говори, примерно, за нещо, което е свързано с България, там Ростислав, Светополк, той Светополк замества, Ростислав, но и Коцел, се посочват като делегати в българското пратеничество. Т.е. се говори за Моравска епархия, за Моравска епархия в България, т.е. това е същата епархия. Когато после се създава Панонската архиепископия, на която начало застава Методий, нали, след като папата освещава тази азбука при мисията 867-869 на Кирил Методий, всъщност тази Панонска епархия обхваща територията на Южна Моравия, тук наша си българска Моравия, и нагоре териториите на днешна Хърватия, Словения и така нататък. Това нещо няма никаква връзка с чешките земи, които са много по-нагоре. А тази трансформация на глаголицата в кирилица, това е въпрос, за който много е говорен, но тя също е... Аз не мога да разбира как много неща се говорят, пък нищо не се казва. Всъщност глаголицата, това са едни графични изображения, това на което наричат глаголица, това са графични изображения, които са намерени в най-западните там земи, нагоре към Хърватско и така нататък. Българската култура, новобългарската култура, която е създадена от Спарух и Тервел, от Крум и Муртагон Михаил, в нея няма никакви артефакти, документи, сведения, преки, косвени, нищо намерено, което да насвързва с уния графични изображения, които са намерени там далече на стотици и хиляди километри от България. Всичко, което е българската култура, като писмена литература, като данни, като сведения, е само единствено на една и съща азбука. Няма ли документи на глаголица за България? Има,
има едни мешаници от различни букви и така нататък, да, има да. И други, които ги наричат глаголица, но те нямат никаква връзка с българската държавност, с делото и мисията на Кирил и Методий. Тоест Кирил създава азбука, която е българска азбука, която в ново време наричат кирилица. Но тъс същата азбука, много хора... По-късно е по-късно обявена за кирилица. Точно в наше време това каза. Да, да. Обаче тази същата азбука на Кирил се нарича и глаголица. Защо? Ами защото азбуката, която създава Кирил, е говореща азбука. Тоест тази азбука е азбуки, веди, глаголи, добро е, живот и така нататък. Тоест тази азбука е говореща. На нов, на по-стар български език думата за говори е глаголи. И оттам, когато той написва глаголи азбука на български език, т.е. говорещата азбука или глаголи азбука е глаголицата. Но всъщност нашия преподобен отец Свети Кирил, всъщност той написва нашата съвременна азбука, която ние днес наричаме кирилица. Няма никакви основания, нито исторически, нито логически, нито от какъвто и да било характер. Сега много хора ще кажат, особено от научната общност, еми това си гръцки букви, които са добавени няколко по-различни. Че да, кирилица... ще кажат, но така и до ден днешен никой не е обосновал какво е това Гърция, гръцка култура и гръцки народ. Всъщност имаме една старобалканска култура, която от Балканите се разселва към Балазия, не знае нощо наричана Малазия, после се разселва надолу към Палестина, която наричат Палестина. Всичко това нещо се нарича Самурия, но в документите сега е наречено Шумерия. После се дигат нагоре като кимери, от шумери кимери, връщат се в Европа, тук се съединяват с другите българи, другите българи са си в Римската империя, както говорихме и така нататък. Румейската държава в по-късните векове, тя всъщност владее само 2-3 века, Балканите и то около Христа. Всъщност от времето на Константин Велики и отпреди това има много големи преселнически вълни на отвъддунавски българи при другите българи. Това се е изцяло българска държава. И всъщност Константинополската държава и населението на България на Константинопол, това е едно и също балканско население. То няма румеи като етнос. Всъщност румеите, това са тези, които създават Рим. Писателите казват, че Рим е създаден от старите беларги, които не знае на що наричат пелазги. Тоест, тия беларги се завръщат на Балканите и става една римска империя, която е голяма, могъща за 2-3 века, но тя никога не владее северните земи в Азия и никога не владее източните територии в Европа. Там винаги е имало една друга империя. И след като по времето на Атила тая империя се унищожава, вече оттам нататък тя е една фикция. Тоест трябва да се разбере, че Константинопол и папата са две политически структури и организации, които предявяват военни и всякакви други държавни и религиозни претенции, които не се основават на реална политическа и военна власт. И те постоянно се търсят съюзници. А битката при Ахелой? Битката при Ахелой... Огромна армия да дойдат... При всичките столетия имаме едно и също битка на Константинополската държава с Българската империя, да, която завършва по един и същ начин с плащане на данъци от Източната Римска империя към Българската държава. Някой път не завършва така. Йоан Схимийски ли беше този, който България, предзема? Вижте, когато България отслабва отвъд дунавските територии, се обособяват на старите български територии, българските общи създават нови държави, примерно унгарската държава, Киевска Рус започва да се надига вече към края на управлението на Симеон. България вече не е оная всемогъща империя, която владее половината, да не кажа две трети от Европа. Българите вече са разделени на 3-4 държави и империи и тогава, когато започва епичната битка на Самуил с Константинопол, 50 години са бия две равнопоставени империи по потенциал. Това е тайната, но преди това нещата са категорични. Да се върнем на азбуката все пак, нали? Защото аз много така се разпростирам. Приближаваме към края на разговора. Да. Кирил написва азбуката, съвременната, която ние наричаме кирилица. Глаголицата няма никаква връзка с българската култура и история, няма никакви реални факти. Тази обърквация започва от чехите, които още в края на 14 век създават такива манастири, в които започват да изучават славянската писменост, но забележете, викат хора от Хърватия, които да им разясняват Кирило Методиято дело, а те много отдавна са превзети от баварци, от маджари, после пак ги заземат
от он първи и така нататък и така нататък. Тоест чехите измислят тая легенда, че Кирил написва глаголица за оправдая това, че те са славяни, а са отстъпили от кирилица. Същото е с харватите, същото се случва и в ново време с Румъния и така нататък. Свети Кирил е велик учител, който дава една нова наука за живота и всъщност много малко хора си дават сметки, всъщност за това е написан Слънчевия буквар в съавторството с Анета Василева, която е всъщност много по-голям специалист от мен, що се отнася до буквите. Надявам се скоро да ми гостува. Всъщност той представя ново графично изображение на всяка буква и от начина по който се изписва една буква, показва какви природни сили се проявяват чрез тая буква. Тоест, Кирил е светия, който представя една много висша наука. И именно това е на което се кланя папа Адриан II. Защото българската, всъщност това, което трябва да кажем е, че Ростислав пише на българския император Михаил. Кирил и Методий 867-869 година са изпратени от българския император Михаил при папа Адриан II. Той Михаил III по това време в Константинопол вече е убит. Това е една много дълга история, в която ние трябва да разгледаме българо-константинополските отношения. И като извод, тъй като вече сме 25 минути и трябва да идва третия гост, тяхната история, какво да знаят българите за свети Кирил, за свети Методий? Ами днес Климент Охридски е набеден, че е написал нова азбука. Това са направили от съвременни родолюбиви българи, които виждат, че нищо не е румейско и казват Климент Охридски, за да могат да изместят. Да. Той е обикновен ученик на свети Кирил, който той го намира да чете на гръцки и така нататък. Но мисълта ми е, че да дадем думата на Климент Охридски, предлагам. В своето похвално слово за Кирил, той казва, нашия преподобен отец свети Кирил, написа с златозарните, със своите пречестни пръсти българските книги, тези духовни органи и украси славянството с златозарни букви. Добре, благодаря ви, господин Арнов, за вашата лекция, бих казал. Надявам се скоро да се видим пак. В тяхната история ще говорим за непознатото в образа на цар Борис III, обединител. Thank you.